Богомилството в средновековна България, страната на еретиците. Няма да забравя една забавна мисъл на моя колега и добър приятел, професор доктор Христо Матанов, по повод появата на неговия учебник «История на средните векове за българските средни училища». Отваряш книгата за средновековието и замирисва на църква. Аз бих добавил още. Замирисва на църква, на огън и кръв. По заповед на императора, на хиподрума бяха призовани всички граждани на Константинопол. В центъра бе изкопана голяма яма и напълнена с дърва, пънове и клони. Цяла гора. Нагоре се издигаше огромна клада. До нея бе построен голям дървен кръст. Когато тълпата се събра, императорът нареди да доведат нечестивеца Василий, когато наричаха още врач. Докараха го вързан с ръцете отзад, облечен в бяла роба, с дълга коса, но голобрат. Очите му светеха като въглени. Императорът го посочи с пръст и му каза: «Отказваш ли се от нечестивата ерес?» Василий силно му отговори: «Не се отказвам. Нека бъда жив и изгорен. Нека бъда бит с камшици. Нека хиляди пъти умра. Но не се отказвам». Тогава императорът се ядоса и му викна: «Избирай! Или жив на кладата, или горе на кръста». Василий му се присмя и му каза: «Нали на кръста е бил и Христос? Искате да ме направите равен нему?» Тогава императорът заповяда да запалят кладата. Издигнаха се пламъци и дим. Тълпата притихна. Двама войници вдигнаха Василий и го хвърлиха в кладата, както си беше с дрехите. И тогава стана чудо. Не замириса на нищо. Димът престана. Чу се само цвърчене и пукане. И толкова. Истински богомил. Ана Комнина, Алексиада, 12 век. В българската история 10 век остава като време на небивал духовен подем, който нарежда България сред най-развитите в културно отношение средновековни държави. Наречен е Златният век при управлението на цар Симеон и на сина му Петър. В същото време обаче българската държава води дългогодишни и изтощителни войни срещу Византийската империя на юг и маджарските нашествия от север и запад. В тези времена българската армия се е състояла от десетки хиляди бойци, които обаче не били редовни войници, а рекрутирано мирно население, един вид опълчение. При най-голямата военна победа на българите при река Ахелой през 917 година, например, участват над 60 хиляди българи и още толкова византийци. Това е, може би, най-голямата битка в цялото европейско средновековие. Но нека не забравяме и други противници на България по това време – Сърбия и Унгария на запад, където по същото време била концентрирана още толкова българска войскова сила. Но това били само бойци за атака, а зад тях имало безброй тилови части и помощни войски. Инженери, наричани тогава технитари, дърводелци, овчари, коняри, каруцари, оръжейници, лекари, санитари, лодкари, строители и всички останали, които не споменаваме тук, участници в войните. А нека не забравяме и охранителните отряди по границите на страната на север и на изток срещу степните племена. И така, военните действия за българите не спират и при наследника на цар Симеон Велики, синът му Петър.
въпреки миролюбивата му политика към съседите. Войните, които и той води, довеждат бързо до изчерпване на ресурсите на страната. Селата и българската обработваема земя остават без продуктивно мъжко население и се стопанисват само от жени, деца и старци. Военният налог убива българското стопанство. Появяват се глад и болести. Мизерията бързо обхваща голяма част от българското население. Разбираемо, появява се остро народно недоволство. На другия полюс, сред царския двор и управляващите, цари високо самочувствие и удовлетворение от постигнатите военни победи. Победена Византия признава на българския владетел титлата цар от латинската дума Цезар, като втора и равна по значение титла на византийските императори. По стара римска традиция, личното име Цезар векове наред се използва и като синоним на държавническата титла император, както в Западната, така и в Източната Римска империя, наречена Византия. И още нещо. Византия признава на Българската православна църква ранга патриаршия с върховен църковен глава патриарх. По каноните на православието патриаршията създава цяла мрежа от местни църковни общини със свое управление, собственост и имоти, обикновено състоящи се от определен брой селища с прилежащото им население. Започва една специфична двойствена експлоатация на българските селени и граждани. От една страна държавата с централното управление и от друга страна църквата с необходимите и финансови и стопански нужди, превръщат златният век в златен само за управляващата аристокрация и висшия църковен клир, докато недоимъкът и мизерията обхващат милионите българи. Остава само още една крачка до появата на ново, непознато и опасно народно движение, като отпор на привилегированите управляващи. От трета страна, обявеното от Преславския народен събор през 893 година решение за проповядване на християнството само на български език изключително улеснява неговото разбиране от множеството българи. Идеите на Христос за доброта, любов, братство и равенство между хората срещат дълбокото и коренно несъответствие с реалността. Настъпва отлив от християнските ценности, постулатите и догмите на официалната църква, утвърждаващи сляпа вяра, непроменяемост на света, послушание и примирение с съществуващия ред. Църквата обявява всяко едно несъгласие с нейната официална доктрина за ерес. Започват заплахи и репресии срещу нейните противници, завършващи обикновено с отлъчване от църковните общини и прогонване извън родните им места. Една от първите форми на народната реакция е отшелничеството. То се проявява като бягство от света на неправдите, като протест срещу суровата действителност още в началото на управлението на цар Петър. Един необикновен човек, Иван Рилски, от кюстендилското село Скрино, се заселва в непристъпната Рила планина, където прекарва живота си в пещера, далеч от държавните, църковните и хорските страсти. Живее с дивите животни,
храни се с плодовете на суровата природа, занимава се с билкарство и лечителство, помага на много хора безкорисно и безплатно. Преди смъртта си, през 946 година, Иван Рилски остава на света прочутия си завет, в който изобличава неправдите, алчността, сребролюбието и охолният живот на богатите и властниците. Получил голямо признание и авторитет като радетел за справедливост, той е посетен от българския цар Петър в неговата рилска обител. Царят му предлага голяма дървена чаша, пълна с злато, и го кани в своя дворец, само и само да напусне усамотеното си място. Иван Рилски изсипва на земята златните монети и накити и му отказва с думите: тук златото е непотребно, но дървената чаша ще взема. В планината и в свободния живот тя е по-ценна от златото. След смъртта му, по волята на народа, той е канонизиран за светец, а днес е патрон и небесен закрилник на всички българи. Доброволното бягство или отшелничеството станало популярно, но не можело да промени нито света, нито битието на неговите последователи. То било само едно средство, с което човек чрез лишения и природосъобразен живот можел да се доближи наистина до Бога, а не чрез църковни проповеди и лъжлив праведен живот. В настъпилия религиозен вакуум и отлив от официалното християнство, в началото на 10 век широка популярност в България получило манихейството, създадено през 3 век в източните провинции на Византия от персиеца Манес. То отричало богочовека Христос и пропагандирало абсолютен дуализъм и гностицизъм. Според неговите привърженици, светът бил създаден от невидимия Бог-създател, наричан Демиург или Свети Дух. И неговото развитие се определяло единствено от двете божествени сили – доброто и злото. Това именно стои в основата на дуализма, както бихме с една дума определили тази ерес. От друга страна, манихейството отричало всякаква божествена намеса в живота на хората и утвърждавало разбирането, че човек може да управлява своя живот единствено чрез собствения си опит и познание. От гръцки език – гностицизъм. Това учение било прието от много българи, но гоненията и репресиите от страна на официалната църква не дали възможност за превръщането му в реална опасност за господстващата вече християнска религия. Всъщност, то представлявало индивидуално самоопределение и личен избор на вярващия, без някакви по-сериозни обществени последствия. По-късно обаче то залегнало в основите на формиращото се богомилство чрез идеята за дуализма. По-висша фаза на разпространилите се в България религиозно-философски учения през 10 век било павликянството. То било сходно с манихейството само в частта за доброто и злото, но не отричало християнството. Нещо повече. Неговите почитатели били предани последователи на свети Павел, първият проповедник на Христовата вяра на Балканите и в Мала Азия.
те отричали църквата като християнска институция. И това може би е най-важното. Искали връщане на хората към чистата вяра от първите години на християнството и към първите християнски общини и комуни. Павликяните живеели не в индивидуализъм, а в добре организирани братства и общини. Дори имали определени военни функции за самозащита в случай на конфликт с други общности или с официалните църковни и държавни власти. Най-широко разпространение павликяните получили в Тракия и около днешният град Пловдив. Особено място в идеологията на богомилството получило масалианството, възникнало през IV век в Малазия като съзерцателно мистично учение, то проповядвало отказ от сексуални контакти между мъже и жени, който можел да бъде постигнат единствено и само чрез молитви за прогонване на всякакви плътски желания и зли сили. Самото име масалияни, в превод от сирийски или арамейски, както се е наричал тогава език, по източното Средиземноморие, означава молещи се. В моралните устои на богомилите тази теза намира сериозно място, главно в техните разбирания за чистота на отношенията в братската богомилска община. И така, в тази политическа, обществена и религиозна обстановка, в началото на 10 век се появява богомилството, най-значимото за целият средновековен свят религиозно, философско, социално и културно движение. В историческата наука то е сравнително добре проучено, както в България, така и в Русия, Германия, Франция, Италия. Но като фундаментален труд се явява монографията на българският академик Димитър Ангелов «Богомилството в България». Ценен принос дават професорите Марин Дринов, Иван Снегаров и Борислав Примов. Но тук трябва да отбележим, че една част от изследователите историци определят богомилството като социално движение и социален отдушник на най-експлоатираните и бедни слоеве на българското население. Друга част от историците, като Константин Иречек и Петър Мутавчиев, имат крайно негативно отношение към това оригинално средновековно движение. Чужестранните изследователи разглеждат главно идейните основи на богомилското учение. Напоследък голям международен интерес предизвикат богомилските писмени и материални паметници в Босна и Херцеговина, както и въпросът за разпространението на богомилското учение в Балканите, Централна и Западна Европа. Особен принос в това отношение имат съвременните учени Горчин Диздар от Босна, Мишел Моние от Франция и Хари Салман от Холандия. И така, изворите за историята на богомилството в България са твърде разнообразни и противоречиви. Обичайно те се класифицират като домашни, български, византийски и чуждестранни, европейски, предимно от страните, в които богомилството било разпространено, главно френски, италиански и германски. По своята същност обаче, те се разделят на две основни групи – пробогомилски и антибогомилски. Поради преследването на богомилите в средновековния свят,
и унищожаването на голяма част от тяхната книжнина, запазените оригинални източници са сравнително малко. Най-значимите от тях са Тайната книга на еретиците, наричана още Йоаново Евангелие, Катарският требник и Слово за спора на дявола с Господа Бога наш Исус Христос. Значително повече са изборите с противобогомилски характер, като посланието на патриарх Теофилакт до българския цар Петър, произведението на презвитер Козма, беседа против богомилите, догматическо всеоружие на принцеса Ана Комнина, синодик на цар Борил, законник на Стефан Душан и житие на Теодоси Търновски. Богомилството възниква в началото на управлението на цар Петър и получава своя разцвет през 30-те и 40-те години на 10-ти век. По същото време българските земи са опустошени от нескончаемите нашествия на маджарите. Цар Петър, верен на своята миролюбива политика и изчерпал военните си сили, дава достъп на маджарските войски в похода им на юг през българската територия. Маджарите разоряват стотици български селища и населението се оказва в изключително бедствено положение. Единствено трудно проходимата Западна България и високите планини на Македония остават запазени от маджарското нашествие. Именно там се образува центъра на богомилското движение. За негов създател и ръководител се счита поп Богомил, на чието име е наречено и самото движение. Според презвитер Козма, в неговата беседа против богомилите, ще цитирам: случи се, че в годините на православния цар Петър в българската земя се появи поп по име Богомил. Повярно е да се нарече Богу Немил. Той пръв почна да проповядва ерес по българската земя. Това е, може би, единственото, което знаем за тази легендарна българска личност. Името на поп Богомил за векове напред изчезва, не се споменава никъде и едва през 18 и 19 век се появява в руската историография. Всъщност, индиректно, въз основа на местни проучвания, легенди и предания, за родно място на поп Богомил се определят две географски точки. Едната е в днешна Северна Македония, нарича се село Богомила и се намира в Бабуна планина. Както ще видим по-късно, и това е едно от наименованията на богомилите, като в западните земи на Балканския полуостров те са наричани бабуни по името на планината. Тази планина е разположена в близост до град Битоля и недалеч от днешният град Кюстендил, където, както се твърди, е бил и неговият гроб и където местното население изградило параклис в негова чест. Другата географска точка е град Пловдив. Известно е, че там са били концентрирани най-много павликяни, чието учение залегнало в основите на богомилството. Познавайки обаче развитието на събитията, по-склонни сме да приемем първата теза, тъй като еретиците павликяни в Пловдив били гонени и разселвани както от църквата, така и от държавата.
а населението в Тракия било разорено и обезправено от унгарските нашественици и нескончаемите войни. Това ни кара да мислим, че земите в Македония и Западна България с своите високи полета, непристъпни планини и сравнително свободно население са родното място на поп Богомил и родина на богомилството. И така, на фона на посоченото дотук, на фона на епохата, изтощителните войни и външните разорителни нашествия, на фона на разрухата, недоимъка и мизерията, на фона на господството на православната църква и разпространените сред народа антицърковни ереси, се появява едно ново и изключително опасно за държавата учение, превърнало се с годините в всенародно движение за справедливост и добри бъднини – богомилството. Какво всъщност знаем за него? Основите на богомилската идеология се състоят от три основни части. Първо – космогония, т.е. учението за сътворението на света. Второ – христология, учението за Божият син Христос. И трето – есхатология, или учението за развитието и крайната съдба на човечеството. И така, богомилската космогония се основава на принципите на дуализма. Идеология, както вече казахме, възприета от стари ереси, възникнали във Византия, като, например, отшелничеството, манихейството, масалианството и павликянството. В противовес на официалното църковно схващане, че Бог е единственият творец на материалния и духовния свят, богомилите проповядват, че в природата съществуват и се борят две творчески начала – добро и зло. Небесният свят и душата на човека са творение на доброто, а земята – материалният свят и човешкото тяло са плод на злото. Или с други думи, доброто се представлява от Бога, а злото от дявола. Съответно, на богомилската терминология Бог и Сатанаил. Богомилите категорично отхвърлят старото библейско схващане за сътворението на света от Бог Отец според Стария Завет. Според тях първоначално Сатанаил живеел на небето и с останалите ангели бил един от най-верните идейни помощници на Бог. Един ден обаче той завидял на Твореца за безграничната му власт и решил да създаде свое собствено царство. Започнал да убеждава останалите ангели да се присъединят към него, обещавал им да намали данъците и животът в неговото царство да бъде справедлив и чудесен. Разбира се, това бил оригинален, народен, богомилски, привнесен момент в средновековната космогония, който не съществувал до тогава в другите религиозни доктрини. По-нататък, Бог разкрива заговора и разгневен изгонва Сатанаил на земята. Тук обаче Сатанаил съхранява своята творческа сила, създава сушата, водата, животните и растенията, а като венец на своето дело сътворява и първите хора – Адам и Ева. Само дето не успява да им вдъхне душа,
Това прави самият Бог, като се присмива над усилията на Сатанаил, че без неговата божествена намеса Сатанаиловото дело би било напълно безполезно. Дълбоко обиден, Сатанаил или дяволът излива своя гняв върху собственото си творение и осъжда човечеството на 700 години страдания, пороци и безбожни неща. Богомилите учат, че в тираничното си управление на земята Сатанаил е подпомогнат от всички старозаветни персонажи и пророци, даже начело с Мойсей и Йоан Кръстител. Христологията на богомилите основава се изцяло на Новия Завет, като представлява едно свободно, народностно и опростенческо тълкуване на евангелските разкази. Богомилите не отричат изцяло личността и делата на Христос, но не го приемат за Богочовек. Според тях чудесата на Христос, неговата смърт и възкресение са само една измислица, че той е само един пратеник на истинския Бог Създател, че той е само форма на Словото Божие. Според тях Христос стои по-долу от Бог и въобще не е равен на Него. Те твърдят, че Христос ще бъде признат за Бог едва след второто му пришествие на земята, ако въобще това се случи, когато той ще възцари спасение и вечна справедливост за човечеството. Според богомилите, едва тогава те ще го признаят за Бог. Есхатологията, или представата на богомилите за бъдещето на човечеството, е схващане, че вековната борба между доброто и злото ще завърши с второто пришествие на Христос и с пълната победа на доброто. Тогава Божият Син ще въздаде всеки му справедливост, а Сатаната, заедно с неговите помощници и всички грешници, властници и потисници, ще бъдат наказани с вечни мъки в ада. Праведните хора ще се радват на блаженство в рая. Това разбиране обаче не се споделя от всички богомили и те се разделят на две групи. Първата група, наречена умерени дуалисти, и втората – крайни дуалисти. Умерените дуалисти, богомили, вярвали, че доброто ще победи с второто пришествие, а крайните твърдели, че битката между доброто и злото ще продължи вечно, защото именно тя е двигател на човешкото развитие. В идеологията на богомилите основно място заемат протестът, критиката и несъгласието с господстващата църква и духовенството. Те обвиняват монасите и свещениците, че не водят праведен живот, както гласи християнството, не изпълняват съвестно своите задължения и ограбват бедният народ с данъци и ангария. Според тях това е в крайно противоречие с правилата на християнството и го компрометира като лъжлива, неистинска и демагогска религия. Пороците на духовенството и трупането на материални блага създава у богомилите идеята за премахване на църквата като институция. Богомилите смятат, че свещениците не са нужни на обществото като посредници между Бога и човека,
и че единственото свободната и братска община на самишленици може да бъде място за единение с Твореца. Относно църквите, богомилите имат също така пълно отрицание. Те смятат, че църквите като сгради са творение на дявола и че в тях обитават само демони и зли сили. Подобно е отношението им и към християнските обреди и тайнства. Те не виждат в тях нищо свято и свръхестествено. Обявяват ги за най-обикновени действия без никакъв смисъл. Така, например, кръщението и причастието за богомилите са лъжа и измама. Светената вода за тях няма никаква сила, а хлябът и виното са само обикновени продукти, а не тялото и кръвта Христови. Към християнските символи, икони, мощи и реликви богомилите се отнасят крайно отрицателно. Така, например, основният символ на християнството, Светият кръст, те считат за омразен на Бога, тъй като на него е разпънат любимият му син Христос. С насмешка се отнасят и към чудесата, описани в Евангелието, като ги наричат обикновени басни, лъжи и измислици. В своята идеология богомилите се опират на рационализма и здравата човешка логика, с които се противопоставят на религиозния мистицизъм, насаждан от официалната църква. В идеологията на богомилството особено място заема отношението към светската власт. Ще цитирам пак най-важният ни източник. Според презвитер Козма, богомилите еретици хулят богатите, ненавиждат царя, учат своите последователи да не се подчиняват на господарите си и да работят за тях, ругаят старейшините. Според богомилите властта и богатството са творение на дявола. В противовес на охолния и безгрижен живот на богатите, богомилите проповядват като най-висша ценност аскетичният и скромен живот, който единствено може да ги доближи до Бога. Всичко това показва, че богомилството проистича от най-бедните и най-онеправданите слоеве на средновековното общество. Като правим преглед на идеологията на богомилите, важно място заема и темата за техния морал. Моралът заема важно място в идеологията на богомилите. Етичните си разбирания те черпят от текстовете на Светото Евангелие. Те проповядват, че стоят най-близо до ранното християнство, и то много повече, отколкото официалната църква. За тях определяща и задължителна е не толкова любовта към Бога, колкото обичта към човек. В тяхната космогония хората са равни, живеят в еднакви условия, трудът и неговите плодове се разпределят по-равно между всички членове на общината. Жената е равно на мъжа творение и се ползва с всички права на членовете на общината. Особено интересно и трудно обяснимо е отношението на богомилите към брака между мъж и жена. Например, те твърдят, че бракът е плод на дяволското изкушение за съжителство, което нарушава общинските принципи на живот и поражда семейна собственост и икономическо неравенство.
Това обаче съвсем не означава безпринципна разюзданост, сексуална разпуснатост или промискуитет. Или в превод безразборна смяна на сексуални партньори. Както някои изследователи се описват да злословят по адрес на богомилството. В тази връзка трябва да кажем, че животът в богомилската община е бил строго контролиран от старейшините. Общините са били малки структури, не градове с многобройно население, с характерните за него безконтролни и анонимни контакти. Членовете на общината са били наблюдавани не само от организационните водачи, а и от всички други съжителстващи с тях хора. И всяка една неправилна стъпка е била наказвана с публично порицаване и в крайен случай с отлъчване в отшелничество и покаяние за цял живот. Организацията на богомилите. Те имали за първообраз ранните християнски общини и братства, в които всички се наричали братя. Начело стоял общ ръководител, наречен дедец или старейшина, а неговите най-приближени 12 последователи се наричали апостоли. Известни ръководители на богомилството, чието имена знаем, били неговият създател и пръв проповедник поп Богомил, след него дедец Михаил и популярният Василий Врач. Според един по-късен източник от 13 век, хроника за катарите на Райнер Сакони от Ломбардия, Италия, територията на България богомилите разделили на две големи общини, наричани България и Драговития. На последната ще отделим специално внимание по-нататък. Проповедниците апостоли обикаляли земите от Черно до Адриатическо море и навсякъде създавали богомилски общини сред своите самишленици. Тръгнало от България, богомилското движение сериозно смутило Византийската империя. Според писателката, хронистка, принцеса Ана Комнина, дъщеря на византийския император Алексий I Комнин, над Византия надвиснал грамадният облак на еретиците. Император Алексий I Комнин успял с измама да залови българския водач на богомилите Василий Врач, като го поканил на проповед в византийската столица. Вместо това обаче, през 1111 година, Алексий I арестувал Василий Врач и го осъдил на публично изгаряне жив на клада в Константинопол. Това е само един малък пример за мащаба и значимостта на богомилството, което явно представлявало огромна опасност за държавния и обществен строй не само в България, но и в целия Балкански полуостров. В структурно отношение последователите на богомилството се делят на три категории. Най-нисшата от тях е категорията на слушателите. Те не познават философията на богомилите и не участват в живота на еретическата община. Те са слушатели. По-високо от тях стоят вярващите, които съставляват основната част на богомилското братство. А над всички стои категорията на съвършените, които са главните организатори и проповедници на учението.
от съвършените, се избира ръководителят Дедец, който се явява върховен всъщност ръководител на цялата богомилска общност. За всички съвършени аскетичният живот и строгото спазване на морала били задължителни. Те се отказвали от своята собственост, живеели в пълна бедност, не се женили и се отдавали изцяло на проповедническа дейност. Върховен орган на богомилите било Общото молитвено събрание, състоящо се от представители на всички общини. То вземало всички важни решения за живота на богомилите. Наричало се молитвено, защото при свикването му се четяла молитвата Отче наш. Нещо като химн. И са се четяли пасажи от тайната книга, нещо като конституция, ако можем да употребим тези съвременни термини. Основните обреди на богомилите били взаимната изповед и посвещението от един ранг в друг. Чрез своята организация богомилите се превръщат в изразители на идеята за връщане към ценностите на ранното християнство, а чрез своята дейност те стават изразители на социалното равенство и демократизъм. Една до някъде утопична идея за всеобща справедливост, не срещана до тогава никъде по света. Така, както до тук се видя, богомилството постепенно набира сили, увеличава своите последователи и в края на 10 век се превръща в сериозна опасност за средновековната държавност и господстващата православна църква. Обичайни стават най-разнообразни гонения на богомилите. Отлъчване от църквата, прогонване от родните им места, насилствено разселване на големи групи от хора, изгаряне на книжнината им, дори и назидателни за населението смъртни присъди на техните водачи чрез изгаряне на клада. Това става причина в Западна България и Македония да се заселят многобройни групи богомили, където основават свои селища, създават свои общини и дори военни организации за самозащита. Много от тях престават да плащат данъци на държавата и църквата и образуват своя свободна и самоуправляема територия, наречена Драговития, в днешна Кюстендилска област и Северна Македония. Дори византийското владичество по българските земи не успява да ги унищожи. Нещо повече, укрепнали в организационно и военно отношение, те се превръщат в сериозна бойна сила. Ето един пример. След въстанието на братята Асеневци през 1185-1187 година, те участват в освободителните действия на Асен, Петър и Калоян против Византия за възстановяване на българската държава. А също така участват и във войните срещу Латинската империя. Има исторически данни и документи, че няколко мощни богомилски отряди участват на страната на цар Калоян при обсадата и превземането на Пловдив през 1206 година. Там те образували самостоятелна бойна единица, наричана Попеликани. Попеликани. В своите хроники за унищожението на Филипопол френският херцог
и участник в бойните действия Жофруа де Вилардуен пише: и българинът Йоанис, цар Калоян, се яви пред стените на Филипопол, но се отказа да атакува поради малката му войска. Тогава при него се явиха 12 души попеликани, богомили еретици, и му казаха: Господарю, ще ти доведем 10 000 души войска от нашите попеликани и ще разрушим Филипопол. Йоанис се съгласи и след 3 дни от Филипопол останаха само димящи останки. Разбира се, тяхното участие не е било продиктувано толкова от патриотизъм, колкото от желание за помощ на техните братя-самишленици павликяни, които били концентрирани в обсъдения град и подложени на погром от рицарите на Латинската империя. След смъртта на цар Калоян, властта в България преминава в ръцете на неговия родственик, цар Борил. Неговото управление преминава в амбиция да унищожи напълно богомилите, за което предприема свикването на голям църковен събор в столицата Търново. На него той обявява богомилите извън закона с едно единствено наказание – изгаряне на клада. Тук може да направим едно отклонение, което много така ще ни отнеме известно време, но трябва да знаете, че България не прави изключение от целия европейски средновековен свят, в който великата инквизиция действа с тези средства и начини. Годината е приблизително 1216, когато в България започват да се правят клади и да се горят живи хора по примерът на Константинопол и по примерът на много градове в Франция и Италия. По заповед на римският папа, разбира се, това е било официално така установено. И да се върнем. За тази цел Борил, българският цар, изготвя и правен документ, известен като Бориловият синодик или Бориловият законник, с който се установява официално смъртно наказание срещу богомилите чрез изгаряне на клада. Но през 1218 година на престола се възцарява нов български владетел Иван Асен II, който със своята далновидна политика, умела дипломатическа дейност и неоспорими военни победи, той успява да издигне България до най-големи висоти в нейната хилядолетна история. През този период настъпва спад в богомилското движение. Въпреки че съществуват за богомилите, в тези години почти няма никакви сведения. Единственият източник е кореспонденцията между българския цар и римският папа, в която Григорий IX се интересува за съдбата на богомилите и пита цар Иван Асен дали богомилите в България са унищожени. Мълчанието на цар Иван Асен II по този въпрос силно ядосва папата и той го обвинява за покровител на еретиците. Дали това е така, никой не знае. Нещо повече, папата даже толкова бил вбесен, че Иван Асен II не предприема никакви действия срещу богомилите, че поръчва на унгарския крал Бела IV да организира кръстоносен поход срещу България, да накаже Иван Асен II като цар
на страната на еретиците, както е записано в официални документи в Ватикана. Ново засилване на богомилското движение се наблюдава едва през втората половина на 14 век, непосредствено преди завладяването на България от османските турци. Но как да обясним това? Ето как. Задълбочаването на обществено-политическата криза в България в навечерието на османското завоевание, влошените икономически условия и несполучливите за българите войни активизират дейността на еретиците. Показателно за това е свикването на пореден нов църковен събор против богомилите от цар Иван Александър, на който са осъдени на смърт богомилските водачи поп Стефан и Кирил Босота. Това са и последните сведения за богомилството по българските земи. Интересно е, че въпреки изчезването на богомилското движение в края на 14 век и до днес остават множество паметници, говорещи за него. Примерно в днешна Западна България, около град Кюстендил, се намира цяла плеяда населени места, носещи имена, свързани с богомилството. Там, както вече изяснихме, през 10 век богомилите създали свои селища и нарекли територията Драговития, а себе си Драговити. Вижте, направете една малка съпоставка богомили и Драговити. Ще разкажа. Днес в този район се намира село и река с същото име – Драговищица. Не само местните предания, а и етимологията красноречиво потвърждават това. В един по-широк превод от старобългарски език и двете имена носят един и същ смисъл – драг, което как ще го преведем? Драг. Мил и вид на старославянски и старобългарски – дух. С други думи, мил на духа. На кой дух? Мил на Светия Дух, Създателят, Демиургът, Творецът. Друго, например, съседно село на Драговищица и днес съществуващо се нарича Кутугерци. Произходът на името се свързва с сръбското наименование на богомилите, които сърбите наричали кутугери. В превод това означава лечители, знахари. Нещо, което обяснихме малко по-рано в анализа на заниманията на богомилите. Още по-красноречиво е името на село Богослов, кацнало над Кюстендил, което не се нуждае от коментар. Означава ясно и точно проповедник на Божието Слово. Друго богомилско село се намира в долината на река Струма и носи красноречивото старинно име Пастух, в превод пастир, водач. А и според много местни легенди, там е била, така да се каже, и резиденцията на богомилския дедец или върховен ръководител. Към това бихме си позволили да добавим и една кратка психологическа картина на съвременното местно население на тези села. Като ентусиазирани краеведи установяваме, че местните хора са силни, трудолюбиви, непокорни и воинствени, когато се наложи. Черти, типични за богомилските им предци. И така, уникалното по своя характер социално-религиозно учение, богомилството,
намира широк отзвук в целия Балкански полуостров, в цяла Европа и Мала Азия. След Византия, богомилството прониква в съседна Сърбия, където набира много привърженици. През 12 век те са наречени от сърбите бабуни, което вече коментирахме по името на техния център Бабуна планина. За кратко време тяхното учение се е превърнало в такава опасност за сръбската държава, че през 1221 година крал Стефан Първовенчани свиква антиеретически събор, на който създава известният сръбски синодик с многобройни закони и наредби против богомилите. Строги мерки срещу бабуните предприема и крал Стефан Душан в издадения от него през 1349 година законник срещу еретиците. Отново прогонени от родните си места, богомилите поемат дълъг път на запад, установяват своите общини в Италия, където били наречени катари, от гръцки език в превод чисти, и в Франция, където получили името албигойци, по името на областта, където се заселили, Албигоя. В цяла Европа богомилите били наричани с общото наименование бугри, т.е. българи, били посрещани враждебно и подлагани на преследвания и гонения. Не намирайки постоянно място за живеене, богомилите проникнали и в Англия, Германия, Унгария и Русия. Пренасенето на свещената им книжнина и апокрифи в Европа станала причина векове наред католическият свят да нарича България страната на еретиците. И в заключение, трудно е да се даде еднозначна оценка за мястото и ролята на богомилството в средновековна България. Съществуващите до този момент оценки са белязани от субективни пристрастия или различни идеологически позиции. Изследователите, които наблягат на социалната същност на богомилството, го определят като ярка изява на борбата срещу съществуващите феодални порядки в средновековна България. Други, предимно теолози, го определят като ерес, довеждаща до дестабилизация на българското средновековно общество и обявяват богомилите за рушители на народностното и верското единство, което води до падение на българската държава и дългогодишно византийско и турско робство. Но ние от позицията на съвременността, занимавайки се сериозно с научния инструментариум на модерната историческа наука, бихме си позволили да дадем следните оценки. Първо, богомилството има голям принос за развитието на старобългарската писмена българска традиция и култура. Създадената от него апокрифна книжнина сериозно обогатява старобългарската литература и със своята народностна форма сериозно съдейства за ограмотяването на милиони българи. Само ще спомена, апокрифите на богомилите са се разпространявали сред целият народ, а официалните Библия и Евангелия са били в църквите, вътре, заключени. Ето как българският народ е бил ограмотяван чрез делото на богомилите. Второ, създадените от богомилите апокрифни произведения напускат пределите на България и разпространяват техните идеи в целият европейски свят.
без коментар. И трето, със своите идеи, богомилите изпреварват с 500 години великите европейски реформатори Мартин Лутер и Жан Калвин, а богомилското учение се превръща в първообраз на европейската реформация, променила Европа и света за винаги.